Двама мъже попаднаха в една и съща мъгла. Единият остана блокиран, другият намери път. Разликата не беше в планината, беше в това, което носеха вътре в себе си. Добре дошли в психология в приказки. Днес ще ви разкажа приказката за огледалната гора. Имало едно време двама планинари, Камен и Дамян. Те вървели по един и същ път високо в планината, когато земята внезапно се разтресла. Огромен скален отломък се откъснал и препречил пътя им. След миг от пукнатините изпълзяла гъста сива мъгла. Пътят изчезнал, дърветата изчезнали, светът станал тишина. Камен застинал, в него се събудило старо убеждение. Светът е опасен, никой няма да ми помогне, трябва да се защитавам. Тялото му реагирало веднага, сърцето му забило силно, погледът му започнал да търси заплахи. Виждал капан, а всяка сянка приличала на чудовище. Мислите му препускали, няма изход. Той извадил ножа си и започнал да сече сляпо храстите около себе си. Не знаел срещу какво се бори, но се борел с сенките и страха. Колкото повече се борел, толкова повече се изтощавал. Накрая седнал до скалата, навел глава и останал там. За него мъглата била присъда. Дамян също се оплашил, но в него живеело друго убеждение. Всяка криза крие път. Имам ресурса да го намеря. Поел въздух и си казал: това е просто мъгла, тя няма лице. После седнал на земята и затворил очи. Щом не можел да вижда, започнал да слуша. Доловил лек полъх върху кожата си. Вятърът идвал отляво. Където има вятър, има проход. И тогава я видял. Тясна козя пътека между камъните. Светът често прилича на огледалната гора. Показва ни какво носим в себе си. Когато мъглата се вдигнала, Дамян вече бил от другата страна на планината. По-тих, по-силен, с повече доверие в себе си. Двама срещнали една и съща мъгла, но не преживели една и съща реалност. Камен видял: светът е опасен, а Дамян: мога да намеря път. Попитайте се какво от мен води към тази мъгла. Защото само огледалото ни е покрито с страх. А когато страхът се разсее, пътят се оказва там, където винаги е бил. А сега се вгледайте в собственото си огледало и се запитайте каква история си разказвате за света.